Събота късен следобед, вие отново сте с предаването Вяра и общество. Здравейте, уважаеми зрители! В този трагичен ден за България екипа ни се присъединява към скръбта на хората в село Хитрино. Бог да прости загиналите и да дава сили на живите да понесат мъката и изпитанията. Светия синод на Българската православна църква преди малко на синодалния сайт оповести своето съболезнователно писмо, в което призовава всички вярващи да се молят за душите на загиналите и да помагат на оцелелите от тази трагедия. Главното мюфтийство на мюсюлманите в Република България ще организира кампания за подпомагане на пострадалите, тъй като, знаете, в село Хитрино преобладаващата част са наши сънародници от мюсюлманското изповедание. Може би беше добре и Светия синод по-конкретно да ни призове да окажем помощ на пострадалите и, например, в утрешния ден, когато се отслужва Светата неделна литургия, всички енорийски настоятелства да съберат от всеки вярващ поне по едно левче. Представете ли си колко средства ще бъдат това и колко къщи ще бъдат възстановени? Надяваме се и тази идея да хрумне на Светия синод, така че да не сме формални в изказването на съболезнованията си и безадресни в призива за помощ. Точно за благотворителността, доколко тя присъства в Българската православна църква и какви спънки намират хората, които се опитват да бъдат некампанийно благотворителни, за това ще си говорим днес. При това обаче вижте какво ви предлагаме още в днешната ни среща. Православието в светите земи през фотографския поглед на една еврейка. Бях впечатлена от дълбочината на вярата и от това как опазват толкова добре древните традиции. И още. Архиереят, когото комунистите смятаха за милионер. Разговор с историка Момчил Методиев за новата му книга, посветена на нюйоркския митрополит Андрей Велички, за митовете и истините около неговата личност. Казвам сега добре дошли на нашите зрители Рома Романов и Антоанета Иванова, които преди 2 седмици ни потърсиха, за да изкажат възмущението си от поведението на един столичен свещеник, който е предстоятел на един от централните столични храмове. Става въпрос за отец Йоан Чиколов, който е предстоятел на църквата Света Парашкева, която се намира на булевард Раковски. Веднага искам да кажа, че тъй като е пределно известна забраната на Светия синод върху предаването Вяра и общество, в него да гостуват духовници на Българската православна църква, предложих на отец Йоан възможността да участва, макар и задочно, в този разговор, който лично него го засяга, като слуша разговора в студиото по телефона и се включи винаги, когато има какво да каже. Но отец Йоан отказа, като заяви, че ще потърси своето право на отговор, след като чуе какво казват моите събеседници. А повода за тяхното гостуване е един телефонен разговор, който ми беше предоставен от господин Романов и който преди началото на нашия разговор искам да чуем всички ние. Ало, здравей, Романе. Да ти кажа, че има още 3000 превод. От вас ще ли са? Ти откъде мислиш, че са? Искам да питам, защото очаквам и от общината да ми преведат. Тя от общината си пише. Не са от общината. Добре. Хубаво. За кога искаш да ги... Взимай ги за утре, че да почваме да даваме тук на това. Има един детски център, който на 9 се открива. Добре. Там ще дадем една сериозна сума пари. От тези пари на мен ще ми дадеш ли да управлявам нещо или няма? Не. Няма. Защото знаеш, че чисти сметки добро приятелство. Но можеш да внесеш предложение, както и миналата година по Коледа, можеш да внесеш предложение. Да. И да видим за какво става дума. Съм помогнал на 2 момичета, които едната от рак болна, другата е с тежко психическо и имунно заболяване, по 300 лева и за това попитах просто, но няма значение. Значи, виж сега, тези, като си помогнал, всъщност какво искаш да възстановиш помощта? Не за друго, защото аз съм ги взел от бюджета, а ако ги възстановиме, можем да... Ти дарил тези пари, стига това възстановяване, значи не дей да ми смяташ, дарил си нещо. Ще ги извадиш от заплатата, ако трябва, както аз съм направил. Храма е дал за тези
болни хора да се направят като нещата. минава кампанията през храма, от тук насетне на хората, които искат да даряват, им кажи 20% в бюджета на храма. Няма да стане това нещо, просто няма да. Остави ги тези тънки сметки. Как 20% ще ли да отидат за тебе? Не за мене. А за кого ще Откъде отидат, бе? за мене? За скелето, което струва 1300 лева. Скелето не ме интересува, там си работи с кмета. Помниш ли какво направих за храма и не отиде? Отиде да едеш и да пиеш. Вместо да отидеш да се срещнеш човек, където щеш да даде медна ламарина за целия храм. За всичките кобета. Сега ще ми искаш 20% от това, което ще дариме, а пък след това ще ми кажеш друго, че не можеш да дариме. За мене, бе, човек. Защо си мислиш, че аз работя, за да ги Отец, изкарам? искам да мислиш какво правиш. Добре. Един следващ въпрос. Когато на отец Христо детето попита, тати имам нужда от нещо да се купи за училище, примерно. Той с какво да ги купи? С това, което всички други купуват. Отец Христо всъщност с какво е по-различно от останалите? Светия апостол Павел казва, който на олтара служи, от олтара се храни. Затова има Свети Синод. Знаеш ли го какво означава? Знам много добре и ти отговарям. Затова има Свети Синод. Светия Синод е абдикирал в тия грижи. Ами иди го кажи където трябва. И ти, и Отец Христо, и всички останали. Добре, обаче има още една молба. Разходването на парите да бъде с прякото контролиране на Рома Романов. Та винаги е било така. Моля те, да го пише там, моля те. Няма в София храм, който по празниците да събира по толкова и да раздава никъде. В такъв случай се замисли защо го правим, отец. Благодаря за помощите. Явно не можах да изкрънкам нищо. Няма да можеш да изкрънкаш по този начин. Може да го изкрънкаш по друг. Аргументирано и с факт. Това е положението. Утре ги изтеглям тия пари, ги давам на Ани и приключваме с всичко. С какво приключваме? С дарителската кампания по този начин. Така. Това е разговора, който повече от 30 минути всъщност продължава. Ние подбрахме откъси. Точно така. Господин Романов. Разговор обаче от май месец. Защо чак сега ни потърсихте? Всъщност, ако трябва да доуточним на зрителите, става въпрос за нещо, което вие вършите от години. Събирате помощи през църковната сметка. Свещеника ги тегли и вие ги раздавате. Само последните две, да го кажем, години са през църковната сметка. Тъй като отеца настоя, че има нужда по някакъв начин, цитирам, пред владиката да се покаже, че има благотворителност в този храм. И за това парите, аз и моите 3 приятели, ние сме 4 човека, които даряваме, парите се превеждаха именно в сметката на църквата. За да покаже той пред владиката, че той развива благотворителна дейност. Именно. Защо чак сега ни потърсихте? В интерес на истината много се надявахме, че и говорихме по този повод. Отеца съм го водил от преди 10 години, когато дойде в нашата църква. Ходихме заедно, когато правих точно това, което правим и в момента. Ходихме по домовете на хората, социално слаби, самотни майки, с болни деца. Него да го запознае с хората, а аз раздавах пари на ръка на тези, които имат нужда. За тези 10 години няколко пъти е дошъл, но се надявах нещо да се промени. А вас ви потърсих, защото очаквах, че избора за църковно настоятелство, което беше сега на 27 ноември, ще можем да направим нещо, което да бъде различно. Това, което искаме всъщност е да направим социален център с възможност да се помага на хора, които имат нужда от помощ. Социален център къде? В църквата, разбира се. След като може да се даде цялата сграда под наем от страни, за който до ден днешен нямаме представа какви пари и наеми се взимат оттам. След като може да има училище, кантора за счетоводство, както и един антиквар, който е в криптата. Защо да няма социален център, който да има конкретна помощ на тези, които имат нужда? Безвъзмездна. Ние имаме в епархията, в енорията, учители, лекари, медицински лица, които биха могли абсолютно безплатно да обърнат внимание на хората. Да, социалният център не носи приходи, а Света Парашкева се знае. На времето беше главната църква на разколниците. Те направиха една прекрасна сграда, която да им бъде за синод. Сега точно за нея говорят, че е дадено от енорията на Света Парашкева. Долу подземието беше синодален склад за книги. Мисля, че
Между 200 и 300 квадратни метра е площта. Да. И там ли казвате, че е под наем антикварен? Всичко е дадено под наем. Именно в криптата антиквара. Цялата социалният център няма да носи приходи. Абсолютно верно, но в крайна сметка ще помага. Идеята, доколкото знам, над християнството като цяло е любов и взаимно помощ. И какво не стана? Настоятелството не прие тази идея или новото настоятелство? Настоятелството е същото, което беше и преди. Тук до ден днешен ме гложди това, че в църковното настоятелство е вече за 4-ти път избрана жена, която е главен счетоводител на Софийската митрополия. Нейният мъж е отец Кирил от Света Неделя църквата. И тук, съдейки по това, което поне аз чета и както аз го тълкувам, член 142 алинея 3 забранява някой, който работи в църквата, да бъде в църковното настоятелство. Ако тя е... Имате преди църковния устав, го казва това нещо. Точно така. Това, което цитираме оттам. Въпросът е в друго, че ако тя е в счетоводството и е главен счетоводител на митрополията, как може да проверява после настоятелството, на което тя е член? И... Да се върнем на тия 20%, които, честно казвам, наистина звучат много така потресаващо. Все пак, ако някой пък вас ви попита, вие как отчитате тия помощи, госпожа Иванова, които се събират през църковната сметка, свещеника ги тегли? Така, тези средства, които се събират през църковната сметка, както каза Роман, последните 2 години се случва това нещо. След като постъпят в сметката, теглят се парите, дават се на хората, дали са във вид на продукти, дали във вид на пари, за да си платят сметки за парно, за ток, за вода. Те ни се отчитат на едни, както отец Йоан ги нарече, хвърчащи листчета тези хора, в които хвърчащи листчета те си написват личните данни от картата, личната карта, за какво са тези пари. Винаги има бележките ни ги дават, нали, за да можем да се отчетем. Нали, всъщност то на нас не ни трябва отчет, защото тези пари са наши, те не са, няма пред кой да се отчитаме. Отчетността е във вид на... Можете ли да покажете? Вие мисля, че носите. Това всичкото, което виждате. Сме заснели също част. Това зрителите не го виждат. Мога да покажа. На коя камера да покажа? На тази камера, да. Има това лични данни. Едното от даренията, за които става дума. Това са следващи дарения, които пък са неиздадени от самата църква. Това са благодарствени писма, като искам да подчертая. Всички, на които примерно даряваме, са придружени с епикриза, диагноза и всичко, което е свързано с това. Това, което виждате абсолютно всичко, за да не досаждаме. Ето тук е нещо много важно. Това е Центъра за деца с аутизъм. Точно тези пари, за които става дума, и точно за тази кампания, ние в този център сме превели 2000 лева. Отделно на една от майките, тъй като голяма част от майките на тези болни деца остават самотни майки на 3-та или 2-та година, след като се установи, че детето е с увреждания. Така че има още нещо. Ние преди никога не сме искали някой нещо да ни пише. Защо? Това са моите пари и на моите съмишленици. Ние нямаме, когато сме ги давали, нямаме за цел да се отчетеме пред някой. Целта е да се помогне. Това, което виждате, накарахме хората да напишат, за да има Чакалов своята... Отец Йоан не е ли Чикалов? Не знам как се произнася, но като че ли думата, фамилията Чакалов някакси по-ми отива на мене. Въпросът е, че това всичкото тук е направено само заради него. Ние не се съмняваме в това, което правиме, още повече пък хората. В този запис твърди, че не е получил нищо от документите. Ето ги документите. В този запис аз казвам нещо, което е абсолютно ясно. Хората, слава Богу, са живи. Всеки един от тях, във всеки един момент, както може да напише, така и може лично да го каже на когото трябва и където трябва. И в момента ни гледат. Повечето от тях, на които сме дарили тези пари. Само средства ли им оставяте на тези хора или по някакъв начин продължавате контакта? Точно това исках аз да кажа. Тъй като когато започнахме когато Роман всъщност с неговите приятели започнаха да внасят парите през храма, за да можем да ги даваме на тези хора, помолихме отец Йоан да намери списък
на нуждаещите се хора от енорията, за да ни ориентира горе-долу. Аз живея в тази енория вече близо трето-четвърто поколение съм там, познавам хората, медицински работник съм, те ме познават мен по този повод, служила съм в близката поликлиника. Помолихме го отеца за съдействие, който намери един списък от общината, който беше първо толкова неактуален и хората, които бяха в този списък, всъщност оказаха ненуждаещи се. Което предизвика в мене така едно желание за още по-голямо съдействие за такива хора и се свързах с мои близки колеги в социални грижи, които дадаха списък на хора в енорията. Отделно аз познавах някой от тях лично. Свързах се с тях и съответно дарихме на повечето от тях според това кой каквото имаше нужда. Защото, нали, всъщност думата благотворителност означава благо. Нали, това е добрина, означава уважение, означава превързаност, означава да правиш добрини. И нашата цел беше това и е това. Ние го правим от 10 години, ние не го правим от вчера, от днеска и няма и да приключим да го правим. Така и всъщност това е смисълът на втората дреха, която Исус ни призовава да дарим, нали, на ближния си. Но не се изчерпваше нашата благотворителност и помощ на тия хора само с пари, с продукти, памперси или там каквото им е необходимо. Една от тези жени, с които лично аз се свързах, с моята дъщеря заедно ходихме, носихме продукти. Нали, тя отглежда сама дете с епилепсия. Майка й е била дълги години на легло, жена парализирана. Тя самата с увреждане. И когато аз отидах и се запознах с нея, всъщност се оказа, че тя ме познава покрай моята работа и видях какво състояние ми стана много мъчно за тези хора. И всъщност какво ни казва тази госпожа, която се казва Амелия Ламбрева, която живее в нашата енория на Мария Луиза. Тя каза, че Ани, мен ме впечатли не толкова това, което ни донесахте като продукти, и памперсите, и чершафите, и всичко, а това, че ти започна да се обаждаш, да ни питаш как сме. Имаме ли нужда от нещо? Аз започнах да съдействам и Роман също примерно, прегледи с наши приятели лекари. Нашите деца станаха близки. Другата жена по същия начин. А сега как ще продължите след този разговор? По същия начин, както и преди. Да. Но не това, че Чакалов няма да участва там, няма да промени абсолютно нищо. Категорично не. И това не е ли много тъжно, че до сега сте го правили с свещеник и с църквата, а сега вече няма... Господин Благоев, знаете ли кое е парадоксалното? Хората, които даряват, освен мен, както казах, ние сме 4 човека. Всичките са кръстени, нито един не е сериозно религиозен. Това, което правят, го правят, защото имат чувството, че правят нещо, което е полезно и добро. Правят го заради мен и заради себе си, защото различават черното от бялото. В този момент, когато това нещо се чу, надявам се, че и цяла България е чула за какво става дума. 20% от парите за бедните, 20% от парите, които даваме. Как може това нещо да изглежда в очите на всичките, които са в Сдружение Асоциация Аутизъм? Ако събереме 10 000 лева, ще дадем 2000 лева за храма. Ама аз не съм сигурен, че е за храна, защото това, за което ви се обадих, именно е това. Настоятелството е същото. Ние за 12 години нямаме яснота какви са приходите на този храм. При това храма наистина не е беден. Аз не мога да не се съглася с вас, че при тия найми, които получават от... Добре, не сте ли сезирали Софийска митрополия? Разбира се. Да. Ето е жалбата към Софийска митрополия. От кога е тя? Жалбата е, датата е 5.12.2016 година. Много се надявам, между другото, при Чакалов нещата са винаги свързвани с едно нещо. Все има някой владика, на който върши услуга. Например, по негови думи, говоря за Ивайло Чакалов, по негови думи нещата се случват така. Мария Попова е в настоятелството 12 години, защото тя е на отец Кирил, еди каква си. Няма да продължавам нататъка, но вярвате, че става дума, че протекция от високо място. Аз не искам
този, който е свещеника в нашата църква, постоянно някой владика да му се обажда, а на всичко отгоре и да ми пречат, както на мен, така и на тези, които са готови да дарат, да стигнат помощите до хората, от които имат нужда. Основното и важно нещо, преди 10 години го водих, за да се запознае с хората. Вие го водите, не той да ги знае. Аз го водя. Да. Той беше такъв взор да го накараме да дойде. Не може на бъдни вечер той да не бъде с семейството си. А всъщност идеята е на бъдни вечер да дариме, за да може на Коледа някой да се зарадва. Но тук въпросът е, извинете, искам само да довърша това, че той не познава болните. Той не познава самотните майки. Той не е отишъл при нито едно дете, което е в нужда. Този център, който ви говоря за аутизъм, с 1000 зора го накарах да отиде там. С 1000 зора. Нито веднъж от откриването на 9 май тази година той не е стъпил в този център. Нито веднъж. Когато е разговора ви. Да, за това говорим. Ще продължим и с вас разговора. Преди това ще ви кажа, че тук ще седне още един човек, който върши своята благотворителност без помощта на Българската православна църква. Сега ще си припомним съвсем накратко неговата история, която сме отразявали неведнъж във Вяра и общество. Преди това обаче, уважаеми зрители, да ви призова, че чакаме отговор на един конкретен въпрос. Нашите редакционни телефони са отворени вече. А то е: дали Българската православна църква, като най-голямото вероизповедание в страната, върши достойно своята благотворителна дейност? Очаквам вашите мнения. Година една благородна идея си проправи път. Стефан Чолаков от София постави хладилна витрина пред ресторанчето си, където всяка вечер оставяше непродадената храна, за да се нахранят тези, които са гладни. При това достойно, без да бъркат в кофите за буклук. Веднага намери последователи. В София, Пловдив, Русе, Плевен, Пазарджик. Дори освен храна, хората събираха и средства за тези, които са в нужда. И тук веднага се намесва държавата. Чиновниците пречат и в крайна сметка спират инициативата, скрити зад наредби и разпоредби за безопасност на храните. И не само това. Премахват хладилниците, защото не се плаща наем на общините. Ето това е грижа за бедните в една държава, в която всеки пети живее в бедност. Това прави държавата. В интерес на истината, в някои населени места хладилниците за бедни оцеляват. В Смолян, Девин, в община Овча купел, София и по един хладилник във Варна и Велико Търново. От ноември тази година, 14 месеца след първата инициатива, Стефан Чолаков подхваща нова – топла супа за бедните и бездомните. Раздава я всеки ден на хората, които трудно преживяват зимата. Ден след като камерата на предаването засне репортаж, общинска полиция заплаши Стефан Чолаков с арест. Обвиниха го, че приготвя храната в собствения си дом, а по Закона за безопасност на храните нямал право на това. Под натиск на приятелите и привържениците му в социалната мрежа, Столична община даде разрешение и за сега инициативата все още е жива. Инициативата все още е жива. Стефан Чолаков е вече сред нас. Здравейте. Здравейте. Продължавате да раздавате храна? Не само продължавам, разданието на моята храна мотивира други граждани, хора, които работят в кухни, да носят храна и да са съпричастни с това, което правиме. Днеска 20 човека донесаха храна, която раздадахме на пенсионерите и на бездомните. Тоест умеете да привличате хора с инициативите си? За мен доброто е във всеки от нас и когато някой даде пример, нормално е той да бъде поет. Добре, не се ли демотивирахте след тази хубава кампания с хладилните витрини, която и ние отразихме във Вяра и общество и други колеги? Беше наистина невероятен пример. Имаше много последователи и в един момент чиновниците какво направиха? Първо да кажа, че не се демотивирах, защото според мен това, че някъде някой чиновник или някоя институция се опитва да спре нещо, не е проблем за мен, не е проблем за хората, които правиме добро. Аз се отъждествявам, между другото, с щъркелите, които от стотици години идват всяка пролет, ремонтират си гнездата, снасят си яйца, излюпват ги, научават щъркелчета да летат и си тръгват, без значение каква е управата, кой е патриарха,
Дали Свети Седмочисленици е църква или джамия, нали, когато човек когато прави нещо, не би трябвало да се влияе от тези фактори. Слушайте разговора ни до сега. На вас някой от църквата помага ли ви? От Българската православна църква? Ами, от Българска православна църква, като институция Българска православна църква, не ми е помагала. Получавал съм обаждания за партньорство с Каритас, нали, която е католическата част от католическата църква. Тя е благотворителна организация на католическата църква. В лично качество, когато отворих хладилниците, когато започнах да поставям хладилниците, дойде един висок свещеник с шарени дрехи, имам предвид сини или червени, което ми направи впечатление. Освети хладилника, без да сме го молили за това, и започна всеки ден той и майка му да поставят храна вътре. Кой е този? В София ли става? В София, да, в Иван Вазов. По-късно разбрах, че това е... Аз тогава го познавах, тъй като в квартала, в който живее, той беше известен като Димитър, като Митко. Това е рожденото му име. По-късно разбрах, че всъщност стана известен с една заря на Александър Невски. Разбрах, че е в Светия Синод всъщност. Архимандрит Дионисий, сякаш. Това е църковното му име, да. Но този човек, наистина. Той в лично качество почти всеки ден носеше храна и зареждаше хладилниците. Когато го питах дали църквата не може да помогне по някакъв начин, нали, той отговори, че за съжаление дядовците, които са в синода, не се интересуват от хората. За тях е важно да взимат, а не да дават. Не правите добро на архимандрит Дионисий, като цитирате думите. За съжаление, това е в частен разговор. И той тогава ме попита, ти спомняш ли си някоя инициатива, която Българската православна църква да е направила нещо за хората? Това беше неговия въпрос към мене, като отговор на това, защо църквата не ни помага. Но това е. Между другото, църквата няма никакво значение. Когато хората искаме да сме добри, когато имаме вяра в себе си, не си заслужава заради светата църква да поемаме греха на тази църква, на това, което правят свещениците. Нека да продължаваме да правим добро. Вие продължавате и въпреки свещеника, въпреки този, който иска 20%, което всъщност страшно много наподобява един друг тип организация извън държавата, в която всеки, който прави нещо извън държавата, си плаща. Няма да нарека църквата мафия, но прилича страшно много на такъв тип отношения между тези, които правят нещо и чрез... Като споменахте за това, че Дионисий е казал, че Светия Синод не прави нищо. В този запис има точно това. Чакалов обяснява как от Светия Синод нищо не става и е абдикирал от всичко. Той твърди, че визираше основно грижата за свещениците. Значи, това имах и аз предвид. Нали? Той за друго няма да се занимава, но Светия Синод е абдикирал от свещениците. Това му бяха думите в този запис. И това, което вие казвате, всъщност е потвърждение нека да не се занимаваме с църквата, с Българска православна църква и с Светия Синод. Нека да покажем на хората, че наистина можем да бъдем добри. Има свещеници, аз също познавам свещеници, които раздават себе си за хората в техните райони. Безспорно има такива. Има такива и ние не веднъж и ние сме ги показвали. Аз също познавам такива, но става въпрос все пак за институцията на най-голямото изповедание. Преди да продължим обаче, нека да чуем и зрителите, които разбирам, че вече са на телефоните. Здравейте, в ефир сте. Ало, аз ли съм? Да, здравейте. Здравейте, добър вечер. Георги Егоста казвам. Здравейте. Значи следа с много голям интерес вашето предаване и сега, като слушам проблемите, които разисквате и на които се натъквате, си спомням началото на 90-те години, да го кажем след 89-та година, когато ставаше дума за алтернативния синод. И си викам, Боже, Боже, Господи. Ами това нещо се говори, става вече 26 години. И то се говори заради това, че нищо не се е променило през тия 26 години. Църквата остана една куха репрезентация на ортодоксията, която беше вменена по времето на комунизма. Тя се отдалечи от народа си през тия 45 години и остава да бъде отдалечена и до сега. И заради това
тия мили хора там покрай вас, те просто минават покрай нея и се опитат да направят някаква благотворителност. Защото си спомням, аз имам сина в Нюрнберг, значи си спомням там тяхната църква, не знам каква беше, те са протестанти, мисля, че още от времето на той е големия германски протестант, да. Но когато минеше колата на тяхната църква и пишеше, примерно, представете си в София мини колата и пише българска БПЦ, Българска православна църква. След нея тръгваха и пари и всичко, а не хората. Аз през тия 26 години събирахме помощи за хиляди деца, на които трябваха пари да бъдат оперирани. Българска православна църква никъде, никога не съм чул. Ясно, благодаря ви. Нека да дадем възможност и на други зрители да се изкажат. Слушаме ви. Добър вечер. Казвам Сузанка Атанасова от София. Искам да изразя моето негативно отношение към Българската православна църква, тъй като преди 2 години отидох в Николай Чудотворец на Калоян да ми осветят една иконка. И не само това. И свещеника, който прочете една безизразна молитва, след което аз му дадох 2 лева и той ме изгледа така, свирепо все едно бях направила някакво много голямо престъпление. И какво очаквате от такъв свещеник, който ще прави благотворителност? Да не говорим за Светия Синод. Светия Синод някъде да сте чули нещо, да сте разбрали, че са правили благотворителност в България. Аз поне не знам за такова нещо. Моля да ме извинят тези свещеници, които не са такива. Не ги слагам всички по топ знаменател. Моля да бъда извинена и да ми прости Господ, но ние знаем Светия Синод, на кого е подвластен. Моля да бъда извинена. Благодаря ви, госпожо. Следващ зрител. Ало, добър ви вечер. Добър вечер. Казвам се Иван Миладинов и съм потомък на рода Миладинови. Искам да кажа, че комунистическата власт отне всичкото имане на църквата. А църквата, вие казвате, че е църковна институция, но тя не е самоволна някъде да витае в небесата, тя трябва да бъде част от държавните институции. И ако държавата е в средата, църквата да бъде от дясната страна на държавата, а политиците от лявата. И да се определи един 0,5% данък на всички православни християни, за да се подпомога църквата. Не може. Прекрасна идея, господине. Аз също в личното си качество на православен бих приел държавата да ме облага с десятък църковен, само че наистина да знам къде отиват парите. Благодаря ви. Това е една много хубава идея. Финализирайки този разговор, който за съжаление не може да сложи точка, той е само едно многоточие. Все пак, какво бихте казали на тези, които наши зрители ви слушат и със сигурност може да се демотивират да помагат, особено през църквата, тъй като винаги има този въпросителен: парите къде отиват? Отговорът е само един. Доброто е добро. И няма никакво значение дали ще мине през църквата или не. Това е нещо, което ще продължим да правим. Сега, когато се запознах тук с това, което прави господина, това, което не искахме да се направи, е един център, който да бъде в църквата. Тогава нямаше да се изправя пред тези проблеми и щеше да бъде нещо, което да е лесно и достъпно. И да раздава храната по градинките. Именно. Щеше да има наистина, поканим го Стефан, ако успеем, разбира се, да махнем антиквари от като наемател от криптата, да. И ако някой благоволи да ни го даде това помещение, да направим този социален център, в който аз, както казах преди малко... Не става дума да ни го даде на нас. Да се направи социален център, да. И не е нужно да е криптата, като има готова кухня, която е в сутерена на сградата отстрани. Защото има много хора в енорията, които са готови да работят, подчертавам, безвъзмездно, да помагат на хората в нужда. Дали с медицинските си грижи, дали, примерно, юристи с консултация, дали храна, която ще се раздава, ако Стефан, примерно, реши да ни съдейства, което съм сигурна, че се случи, или дрехи, които ще носят. Ще продължим от тук нататъка, защото имаме едно и също нещо като мисъл, да се помогне на хората. Така, макар и скромно помогнахме да се запознаете. Да, извинявам се. Значи в София вече, живот и здраве, до края на тази година в храм Свети Илия в Дружба ще има кухня, която ще прави храна. Освен това искам да кажа, че всеки, който реши да добрува,
нищо не му пречи в двора на храма или в градинката до храма да помага на хората. Да се огледа, да види комшиите, които имат нужда. Възрастни хора или инвалиди, или майка, която трудно гледа децата си. Нали, всеки един човек може да събере от комшиите и да помогне. Не е необходима църквата, не е необходима джамията, не е необходима синагогата. Нали, когато хората искат да помагат, те могат да го правят без институциите. Достатъчно е вярата в сърцето. В крайна сметка, това е призванието на всеки един, който е християнин. Аз много ви благодаря за този разговор. Бяхме подготвили една статистика, но ще я спестя, уважаеми зрители, от уважение към празника, който предстои, защото според тази статистика, в сравнение с католическата и протестантската църква, Българската православна църква има най-малко постоянно действащи кухни. Спестявам цифрите, защото наистина ми е болно като православен да ги кажа. И в крайна сметка идват празници. Нека да завършим с тези хубави пожелания, а да продължим предаването с поглед към светите земи и с една много интересна изложба. Здравейте, аз съм Дафна Тал. Това е моята изложба „Вечна вяра, православието в светите земи“. Искам горещо да поздравя всички зрители на Вяра и общество. Надявам се, ще успеете да посетите изложбата. Тя ще бъде тук до 22 декември. Пожелавам ви прекрасна година. Аз съм изключително развълнувана и поласкана от възможността да направя моята изложба в криптата на храм-паметник Свети Александър Невски. Смятам, че това е прекрасно място. Аз съм родена и съм живяла цял живот в Израел. Има толкова различни религиозни и етнически групи в Израел и аз винаги съм изпитвала любопитство към всичките. Мой колега от Министерството на туризма ми предложи да проучи и направя малък проект за православната църква. В момента, в който започнах проекта, аз не можех да спря. Бях дълбоко впечатлена от дълбочината на вярата, от традициите и от това как опазват толкова добре древните традиции. Исках да изразя тези видения и емоции, които ме бяха обзели, и това ми отне няколко години. Темата за вярата наистина е важна за мен. Не смятам, че има сблъсък между моя религиозен произход и това, че съм еврейка и сближаването ми с друга религия. Смятам, че това точно е интересното. Аз се отнасям с огромен респект и интерес към традициите. С дълбоката вяра на православното общество и неговите традиции се показва какво представлява в своята същност вярата. Имаше толкова много впечатляващи моменти по време на проекта. На местата, които посетих, се проповядваше както на гръцки, така и на руски, но също и на арабски, защото много от местните палестинци са православни християни. С времето опознах хората. Показах, че съм напълно открита, честна и с нужното уважение към тях. И като че ли това ми позволи да ги заснема в тези сакрални моменти. Точно преди да уточня последните детайли по изложбата, аз попитах патриарха на Йерусалим, мисли ли, че нещо липсва. Той ми каза, знаеш ли, може да направиш снимка от покрива на Патриаршеската църква. Това ще бъде много хубаво. Тя е ето тук. И това се превърна в водещата снимка на първата изложба. Първата изложена в оригиналната подредба на проекта. Ако можехте да надникнете зад завесата как всичко е направено, щяхте да видите по какъв начин са се пренасяли 15 кг техника на гръб с много тежък статив, лещи, претоварена с багаж, а церемониите са по средата на нощта. Събуждате се в 1 или 2 часа сутринта и трябва да пренесете всички тези неща в Стария град, а там е забранено шофирането и трябва пеша да носите цялото си оборудване. Имало е и по 16-часови работни дни. В началото правих снимки и през деня, и през нощта, и по време на церемониите. Пробвах различни подходи и стилове и отне време да си изясня стила, който исках да пресъздам в снимките си.
Разбира се, консултирайки се с моя куратор, стигнахме до извода, че най-добре е да се фокусираме върху снимките, правени през нощта. Дори и пейзажните снимки, които виждате, са правени през нощта на лунна светлина. Това отговаряше на моето усещане за мистичното изживяване, което обгръща православната църква. Почувствах, че трябва да се придържам към натуралната светлина. Тоест, използвах само светлината, отразявана от свещите или от луната. Усетих, че това ще предаде най-автентичен рисунък, най-добре ще представи същността на духовниците. Нямам точно послание, което искам да споделя със света чрез тази изложба. Просто последвах сърцето си и моята визия и бях привлечена от този проект. Наслаждавах му се през цялото време. Проектът беше труден за реализация и същевременно обогатяващ. Надявам се всеки, който разглежда изложбата, да усети емоцията и атмосферата. Аз вярвам, че понякога, когато последваш сърцето си, ти наистина създаваш нещо добро. Днешната ни среща завършваме с разговор за една изключително сериозна и много интересна книга, разбулваща митовете за една от доста митичните фигури в Българската православна църква, нюйоркския митрополит Андрей Велички. А за нея ще ни говори нейният автор, Момчил Методиев. Здравейте! Добър вечер! На добър час на новата ви книга. Благодаря. Да кажем няколко думи за тази много интересна, много обсъждана личност. Какво ли не ни се е приписвало? Митрополит Андрей наистина има малко нетрадиционна биография, до толкова доколкото той приема монашество вече когато е на 42 годишна възраст, а преди това е активен участник в поредица от инициативи на православната църква, включително организира православни братства, грижи се за младежи, въобще една голяма социална дейност, която върши Българската църква през този период, 20-те и 30-те години. И оттам нататък животът му следва едни лакатушения, характерни за епохата, така че края на 30-те години, след като губи няколко митрополитски избора, се оказва изпратен в Америка. 1947 година е избран от българската общност в Америка за нейн митрополит, но този избор не е признат от Светия Синод. Едва през 1963 година този избор е признат и до смъртта му, 1972 година, той е митрополит на българската епархия в Америка. Книгата е негова биография, написана от вас, но съдържа негови спомени и неговите дневници. С какво до преди 9 септември той толкова не е бил долюбван от Светия Синод? Да, част от неговите дневници, тъй като всичките не могат да бъдат публикувани, иначе той започнал да пише свои спомени, които стигат обаче само до края на неговото образование. Той завършва образованието си в Москва. 1917 година завършва, 18 година едва се прибира в България. Свидетел е на революцията. Свидетел е на революцията и я описва по един невероятен, поне за мен, начин в тези свои спомени. Той действително се оказва част от едни битки в българската екзархия през 20-те и 30-те години, до толкова доколкото се превръща в най-близкия сътрудник и викарен епископ на варненския митрополит Симеон, който в този момент има така влиятелни противници, ако мога така да го изразя, от страна на Синода, който в този момент се състои от 4 митрополити, избирани на ротационен принцип. Но пък Симеон е един от колосите на българското възраждане. Симеон е един, както знаем, един от колосите и на Възраждането, и на българската екзархия. Така че има едно напрежение между църковно ръководство и до голяма степен обществено мнение. Резултатът от това е, че бъдещия митрополит Андрей се превръща, така да се каже, в неудобен и е изпратен в Америка. Но да, това, което мене най-много ме впечатли, когато се върнах към този период преди 1944 година, беше, че може да има битки, могат да се карат митрополитите. Всичко това действително съществува и то е описано в документите. Но мене наистина ме порази огромната социална и катехизаторска дейност, която вършат и Светия Синод, и отделни митрополити. Това стига до най-малките населени места. И която няма нищо общо с сегашната дейност на българската църква. Да, която действително много се различава от сегашната.
но която прави всичките тези архиереи едни много силни публични личности. Веднага се сещам за участието на българските архиереи в кампанията по спасяването на българските евреи. Това са едни много, пак казвам, публични, видими, влиятелни хора, чиято дума тежи. Иначе, разбира се, всеки един от тях има своите, да кажем, труден характер. Можем да спорим кой ни е по-симпатичен, кой по-малко, но отвъд тези спорове има видим ефект от тяхната дейност. Това е, което казвам. Андрей Велички всъщност е епископската му титла. Той всъщност трябва да е нюйоркски митрополит Андрей. Да. Той е основател на българската епархия зад граница. Той е практически основател. Преди него действително има църкви, български общности, които са основани от български преселници. Но той е човека, който е първият епископ, който оглавява българската епархия и който я превръща в същинска епархия, когато е избран когато е избран за нейн митрополит. И това е също една от причините за митовете около неговото име, защото когато той е избран 1947 година и избора му не е утвърден, съответно той не получава никаква подкрепа от България, нито материална, нито човешка, той успява да консолидира тази епархия, успява, ако искате, включително и да намери пари за нея, успява да закупи сграда на митрополията в един доста добър квартал на Ню Йорк, което пък от българска гледна точка, българската перспектива в този момент все повече се провинциализира, започва да му приписват едни митични качества, както от гледна точка на милионите на митрополит Андрей. Те са търсени доста години след смъртта му. Даже по времето на разкола, да ви кажа, от така лични впечатления, имаше някои от архиереите от страна на разкола, които също имаха интерес към тия пари в Ню Йорк, които си мислеха, че са на митрополит Андрей. Да, чувал съм и аз. Вярно е, че той превежда примерно на свои роднини известни суми. След смъртта му завещава едни пари за Търговище, където е погребан. Но според мен това се дължи на разликата в перспективата, мащаба, да го кажа така. Това са пари, които от българска гледна точка могат да изглеждат много, но които от американска гледна точка са, как да кажа, не казвам малко, но при всички случаи не е много. Това, което дневниците правят впечатление особено силно е пестеливостта и скромността, с която той живее в Америка. Има множество описания, как когато излиза за по-дълго, той намалява отоплението, как дори когато вече е много възрастен, практически сам се грижи за цялата домакинска работа в митрополията. От време на време някой идва да му помогне. Въобще особено в последните му години, той е изключително самотен и то се усеща в неговите дневници. Така че за мен това е по-скоро противоречие между перспективата, ако искате, символ на една такава провинциалност в България в този период. Включително, извинете, че прекъсвам, съм чувал даже писания, че едва ли не той имал закупени акции в една известна марка безалкохолни напитки, да не кажа името, защото ще стане реклама. И при това му били дадени парите от Иван Михайлов, Ванчето, лидера на ВМРО. Въобще някакви такива много интересни мистификации. Аз тези последните две неща не съм ги чувал. Не се появяват и никъде по дневниците, но факта е, че той пътува много от Америка, включително към Европа. Практически всяка година той пътува към Европа. Поддържа контакти с много разнородни групи от хора, но предимно с една либерално ориентирана част от българската емиграция, която остава да живее в Западна Европа. На няколко пъти пътува до Австралия. Има едно пътуване до Южна Америка. Въобще така покрива един много широк периметър, ако мога така да се изразя. Зрителите видяха снимки, които са и във вашата книга, любезно предоставени от вас. Снимки с тогава малолетния Симеон II. Знаем, че той го венчава. Точно така. Тези снимки са от досието на митрополит Андрей в Държавна сигурност, което е заглавено Змия, и които са надписани по един много комичен начин. Да, той го венчава. Отношенията с цар Симеон са, как да кажа, въпреки че от една страна в началото особено те са доста близки, като че ли в последствие отношенията им охладняват, без да се стига до някакъв драматичен сблъсък. Но като че ли имат различни представи как трябва да се развива в България, когато
когато комунизма падне. Той е един от малкото архиереи, които не изпадат в екстаз от личността на Симеон. Не изпадат. Той много държи, много внимава да държи българския църковен живот в Америка далече от политиката, тъй като има множество емигрантски организации и той знае, че ако подчини църковния живот на една емигрантска организация, той ще елинира всички останали. И в това отношение е изключително внимателен, включително, да речеме, 53-та година, когато е избран българския патриарх Кирил, той започва да го споменава в богослуженията, въпреки че самия Андрей не е признат от България, като в същото време споменава и цар Симеон като светски владетел. И двете неща му спечелват противници в определени среди на емиграцията. Признават го обаче нашата църква за титулярен митрополит на нашата епархия в Америка по времето на комунизма. Как да си го обясним това? Един заклет противник на комунизма. В крайна сметка при това той идва 71-во, участва в избора на следващия български патриарх Максим. Умира в България 72-а. Да. Когато се проследят документално нещата и се сравнат с едни по-големи събития, които се случват в православния свят, става очевидно, че както непризнаването му 1947 година, така и признаването му 1963 година, в крайна сметка съвпада с едни интереси, които са прокарвани основно от руската православна църква. Тоест, в началото на 60-те години, когато се появява опасността от възникване на автокефална американска православна църква или автономна американска православна църква, която да бъде под егидата на Вселенската патриаршия, тогава руската политика се активизира особено силно, за да блокира един такъв процес. Така се стига години по-късно до създаването на Руската православна църква, дава автокефалия на православната църква в Америка, известна като OCA, където преминават и част от българските нори. И въпреки че тя е антикомунистическа, в крайна сметка самото и съществуване обслужва интересите на Москва срещу интересите на Вселенската патриаршия. За смъртта на митрополит Андрей също има известни догадки. Да. Така, това, което чета във вашата книга, очевидно са митове, че са му помогнали да почине в правителствена болница. Той до последно си води дневника и този дневник просто си личи, че силите го напускат. Има един пасаж, когато е в Ню-Йорк, той записва как си приготвил си дрехите. Той завършва записа с и без това няма кой да се погрижи след това за мене. Така че, да, той почива в София, в правителствена болница. Действително искал е да бъде погребан в Врачеш, неговото родно място, но в крайна сметка решението е да бъде погребан в Търговище. Благодаря ви много за това участие. Наистина доказвате как същината на една личност не са в митовете, в неговите наистина реални дела. Да, благодаря. Учил Методиев за неговата нова книга «Биография на митрополит Андрей», нюйоркския митрополит Андрей, основател на нашата задгранична епархия отвъд океана. С това, уважаеми зрители, нашето предаване завърши. В момента трябва да тече заседание на Светия Синод, на което да се обсъждат документите от първия тур на избор за Старозагорски митрополит. Ако тези документи бъдат приети и избора първия тур бъде прият за легитимен, утре, някъде в ранния предиобед, ще трябва да се проведе избор, каноничен избор за нов Старозагорски митрополит. Очаквайте да чуете неговото име в новините на Българската национална телевизия. Аз ви казвам довиждане до следващата събота. Рибата, морето, мрежите.